Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за един чудесен автомобил Volkswagen Touran, бензин, автоматик, нов нос от Германия. Автомобилът е в перфектно, отлично визуално състояние. Алуминиеви джанти на Volkswagen, пак подчертавам, автоматик. Колата е нов нос, няма удари, няма проблеми, няма ръжди, работи безупречно. Стегната ходовата част. Запазен интериор. Автоматик. Климатроник. Хубав автомобил на разумна цена спрямо качество, параметри и година. Заслужава си. Това е. За повече инфо относно параметри и цена на посочения телефон. Хубав успешен ден от автокъща AutoActive.